Здравейте и добре дошли в обзорът на петата квалификация на The Best of Game Masters 2017. Изключително качествен турнир, в който видяхме и голямо количество игри на щека с автори Василий Спезис, Георги Чевански, Антонио Стилков, Антоний Косев, Виктор Шишов, който на всичкото отгоре отбеляза и черно от разбиване, две щеки от Илян Киряков и единият финалист Симеон Димитров, който направи цели 5 щеки по пътя си към финала. На екраните се виждате и четвъртфиналите, до които достигнаха 8 състезатели. Александър Георгиев, Петър Илиев, Пепи Митрев и Момчил Николов отпаднаха, а младият Макси Костов достигна до полуфинал, където загуби от единия финалист Чен Кунгуен. В другата среща Симеон Димитров победи с 5-0 Антоний Косев, което ни предостави един финал между двама от най-добрите състезатели, участвали в тази квалификация. На вашите екрани вдясно Симеон Димитров, а в ляво бронзовият медалист от The Best of Game Masters 2015 Чен Кунгуен, като финалът започна оспорвано, още отлагат определящ кой ще разбива в първата партия. Фрейм номер 1 на масата е Чен Кунгуен, който на всичкото отгоре е ставал играч на сезона в лигите по билярд 8 топка. Сравнително лесна комбинация от топки за него, след като Симеон Димитров не успя да разчисти масата при шанса, който получи в тази партия. Последна негова топка от средна дистанция. Пресили се с малко пласирането. Черно от още по-голямо разстояние. Но такъв удар не би трябвало да представлява проблем за Ченко и той побежда в този финал с 1-0. Разбиване за него в партия номер 2. Имаме попадение. Топките се разпръснаха доста добре. И тук Ченко много добре съобрази, че големите са малко по-добре разположени, отколкото малките, и с този дълъг откриващ удар си отвори пътя към разчистването на тази маса. Изключително точни пласирания от осмицата Чен Кунгуен, който имаше и хендикап в тази среща. Имаше нужда от 4 спечелени партии, докато девятката Симеон Димитров трябваше да спечели 6. Много добър удар тук, с който промуши топката между двете топки на опонента си. И отново последен удар с изключително прецизно пласиране за черната, което наклони везните в негова полза. 2-0 за Нгуен. Партия номер 3 на масата е Симеон Димитров, който нямаше лесно продължение и изигра ето този сейф, който обаче се оказа не много защитен, тъй като Ченко видя този невероятен плант и го изигра към долен ляв джоб. Остави си лесна топка към среден ляв джоб, от която обаче не успя да пласира своята последна топка. Опита да изиграе сейф, с който достави трудна ситуация на опонента си. На свой ред Симеон Димитров получи лесен шанс към среден десен джоб. Той също пресили пласирането си, но от тази ситуация имаше завръщане, много тънко подрязване към горен ляв джоб. Обаче отива бялата. Тя остана на масата, трудна черна за Симеон Димитров, но с този удар той показа защо от ранг номер 9, намалявайки разликата до 1-2. Партия номер 4, отново на масата е Симеон Димитров. Последен негов удар преди черната. Тук обаче той удари прекалено леко бялата и си постави китайски снукър, който предпостави и пропуск по тази черна, която се равняваше него фреймбол. На всичкото отгоре той направи фаул, което даде топка в ръка на Чен Кунгуен, а топка в ръка за Ченко и оставащи 4 топки на масата може да завърши по един единствен начин. Фрейм за него и резултатът на бъбна до 3-1, което значеше, че Ченко има нужда от само още една партия, за да спечели този финал. Следващата партия Ченко отново имаше шанс да затвори матча. Пласира си изключително тънка черна към долен десен джоб. Толкова тънка, че дори не успя да оцели, което на свой ред върна Симеон Димитров на масата. Дойде ред и той да докаже, че може да разчиства комбинации от топки при липса на трафик. 6 поредни удара за него за спечелването на този фрейм. Но няколко доста качествени изпълнения и пласирания, които му позволиха да си остави лесна зелена към среден ляв. След което черната се явяваше и него фреймбол, запазвайки надеждите му за нещо в този матч. Резултатът бе намален до 2-3.
следващата партия и двамата имаха своите шансове. На масата е Симеон Димитров с два дълги удара. Това, което обаче не видяхте, бе мал шансът, който продължи да го преследва в предишните му пласирания. Тук той се опита да промуши тази синя към горен лав джоб. Не му се получи, а Ченков веднага се възползва от ситуацията, за да отбележи най-трудната топка за него на масата с този изключителен удар към горен десен джоб. Лесно попадение в среден ляв и последен удар за него преди черната. Само че това пласиране бе пресилено с малко. Все пак той виждаше черната за горен десен джоб и се опита да приключи матча с това попадение, което обаче не се получи. Получилата си ситуация обаче Симеон Димитров реши да рискува всичко или нищо. Крос давал за горен десен джоб, който той пропусна. Черна в предверието на джоба и матчът бе предаден. Чен Кунгуен спечели финалът с 4-2. Така, Чен Кунгуен, бронзов медалист от The Best of преди 2 години, сега се завършва с победа в квалификациите. Кажи първо колко ти беше трудно днес? Трудността беше на най-високо ниво. Просто идея си нямам как успях да стигна до тук. Камо и да спечеля финала. Гонеше ме, през целия ден ме гонеше много голям шанс. С изключение на първия матч, където супер много си изложих, но пък и момчето си играеше много добре, така че радвам се, че съм тук, радвам се, че спечелих. Кой ти беше най-трудният матч? Може би втория, тъй като той беше много успорван. Спечелих в решаваща партия, пропуснах черна, след това той пропусна черна и просто ми подари матча. Добре, и ако се класираш за The Best of през тази година, какви си апетитите там и докъде мислиш, че можеш да стигнеш? По принцип нямам никакви очаквания от себе си, тъй като нямам никакво време за тренировки. Единственото, което ми доставя удоволствие в момента е, че успявам понякога да дойда на този турнир да проиграя, иначе нямам никакво време да тренирам. Нямам никакви очаквания, ако се класира на Best of от себе си, но ако има шанс, ако играта ми потръгне, може и да стигна пак до полуфинали. Добре, мерси много, пожелавам ти успех. Благодаря. Симеон Димитров не показа най-добрата си игра на финала, но можем само да се надяваме, че ще го видим в игра и в The Best of Game Masters 2017, тъй като от това турнирът може само да спечели. Симеон се намира на 7-ма позиция в ранглистата, оглавявана от Ники Стоилов, Жорж Виденов и Антоний Косев, а Чен Кунгуен се нареди на 4-та позиция, откъдето ще може да атакува върха. До The Best of Game Masters 2017 остават още 3 квалификации. Можете да се включите още в следващата на 11 март събота в Клуб Стикс начало от 10:30. Очакваме ви, а до тогава се абонирайте за Game Masters TV, за да следите най-интересното от света на Game Masters. До нови срещи!